Кое е най-доброто песто на пазара? Сега ще разберем. Добро утро на всички, петък, 16 август, както казахме, средата на лятото, в разгара на лятото, ние пак ще говорим за хапване, пак за разни неща и днес специално ще говорим за песто, Анди, ти каза. Дженовезе! Така има много различни песто на пазара. Така, да. Поканали сме, че експерт, силни аплодисменти, Анди, за партията, нашия приятел. Дай пет точки, братче. Добре дошъл в нашото студио. Добре заварени. А така, как се чувстваш тук? Кажи ни, харесва ли? Ми гладен. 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 Всички са гладни на песка. Аз затова съм дошъл, да ме понахраните. Не, не ме жут, поне сега се почва. Често чуваме дали не дразниме хората, които са в метрото и насам натам и не са закусвали и ни гледат в момента предаването ни как си хапваме някакви сладки работи. Ма сутрин не е хубаво много да си яде. Трябва да наблягате повече на водата сутрин, обичани ще те убие. Между там няма такова нещо. Винаги каче. Кажи му, че е така. Маринка, че закуска сряда е най-добре. Не ги слушайте англичаните. Те са много примитивни. Англичанин не познавам. Добре, да се така. Вот такова. Така, както обикновено избрали сме пет, не ние, нашия режисьор Жорката, здрасти Жоре, е избрал пет различни вида песто Дженовезе, ли каза. Май са шест. Как шест? Май са шест. Що са шест? Що шест избра? Как шест? Винаги трябва да ни отпадна от класацията. Защо? Защото едно от тези пестота струва два пъти по-скъпо от всички останали, което означава, че ако случайно това на шесто място или нещо различно от първо или второ, това ще ми вземе на жорката заплата. Много ще се смея. Естествено. Да. Време да се включва да. Така, ние както обикновено не знаем какви са марките, нямаме абсолютно никаква представа какви са на вкус и коя марка е пред нас, така че днес ще ги класираме. Аз между другото си признавам това, аз не съм голям експерт на песто, така че в общи линии ще ви дам мнение, кое повече ми харесва на мене като еми, супер, също добре. Рядък консуматор на тая храна. Ти си ни гост, заповед. Кое е първото, Георги? От тук оттука ли започва? От към Боби? От тук. От дясно наляво. Ние за Англия почнахме си говорим и за тя каша от дясно наляво. Значи, ако си избираш, което си избереш, твое е. Окей, взимам първото. И от арабските страни. Там пише от дясно наляво. Може ли да го пресим? Трябва ли да го нажебуркаме после? Как ти ще го разплюеш ли? Господин Бакърджиев, вие нямате чаша, доколкото се бъдам. Да, няма, аз имам поднос с такова. Добре. Сега ще разберем за след вкуса. Е, между другото, Жами, къде сме? Солено е. Хубаво, хубаво. Доста приятно. Сега трябва да го поставим някъде тук от 1 до 5. Давай според тебе мнение. Но сега ли? Няма да ги подредим след това. Не, сега да сложим според нас спрямо вкусови качества от 1 до 5. Така трябва да му сложим някаква база. Ако сложим на 1 сега какво? Да, за 1 според мен. 1 какво е? Първо място. Най-доброто. Най-доброто за момент. Не се почва от първо място. Аз като виден съдия, така, трябва да имаш място нагоре. Така че би ги сложил сега на второ. Второ място. Добре, тук ще направим. Между другото прав е, да. Де? Ето. Да може някой да го изпревари. Да. Винаги. А то може да го мърнем и назад. Тук пак имаме. Може и назад. Може да ги може да ги разместим както разместим. Да. Тук между другото има доста сериозна палитра от. Да, вижте колко са различни цветовете. Ти си човека. Ето номер 2. Аз съм първи. Да, ми. Различни цветове, различни. Добре. Да, това е доста по сега това. Зелено и малко е по-течно изглежда. И доста по-течно, да. Бакърдже, може. Да, това е твоето, аз го ти казвам на камера, преди да си го смея. Това не мериш толкова. Това е по-кремообразно. Но това няма нищо общо с песто, да. Така е? Да. Ми на мен, да ти кажа честно, като не разбирач от песто, повече ми харесва. Доста по-солено. Да. Мисля, не знам. Има общо с песо, но не е това типично песо, което трябва да бъде. Така е. Некои има идея, какви са съставките на това нещо. Другото е по-добре. Добре, аз затова аз тук съм в момента за тия хора, които никога не са яли такова нещо. Проблема наш кафе. Кафе. То не е проблем, то е хубаво. Харесва ли ти хлебчето? Хлебчето е брутално, даже само хлебче бих ял. Да, между другото, ти го затресваш. За хлебчето много се. Да, аз съм сигурен. Обаче това може да го сложим до сега на 4 според мен. Мисля, че е добре, че сложите. 4. Да. Добре, вие. Сигурно си по-зле. По-зле. Сте разбира, че дай сещу. Тук набързо ги пробвам. Набързо ги пробвам. Добре. Окей. Това е номер 3. Номер 3, виж, това изглежда между другото сухичко, доста сухо. Сухо, ми то малко пресидява. На мене мисълта ми е. Нямам търпение. Ти имаш идея от какво се прави това? Някой от вас знаете, има ли някаква представа това от какво се прави? Да, би трябвало, Андре. Пармезан, ядки, кедри най-често основно така казано. Босилек. Значи практически това е сирене и зелено. Бе, за мен е това малко безвкусно. Да, това отиде надолу. Това до тук най-много не ми хареса, не. Пет. Много не ми хареса, не. Дай, брат, сеш. Дай, не.
Сърбия, малко по-късно ще може да поговорим и ще ви кажа. Това изглежда интересно. Не знам къде е камерата. Това изглежда много ситно. Да. Да. Изглежда като е едро смляна лютеница. Ама зелена. Ва-ва! А това пък въобще не е смена. Да. Човек, това е направо пада, ако питате ме. Това е гадно. Като куприме, нали? Да, бе, бе. Без сума. Ами не разбирам нищо. Това е... Да. Дай, дай му сложим 6-то място за сега. И аз така мисля. Да, ако някой ми каже, брат, ева тук направил съм нещо с песто. Много шесто. Да, и ми е направил с това и аз си кажа, то ужас. Това е искате да изгоним. Да, да, но въобще не ме харесва. Кака, дай. А ти не мога пегот, защото сме бързи. Тук аз ще пина малко. Пина водичка. Така да изчиста нецето. Да, това. Между другото, тук е една новост за нашия канал. Днес от 6 часа ще може да видите отделен специален епизод, където Марто ще ни разкаже малко повече за себе си, за YouMove, за Dance Crew, от което ето, ти си също в част там и си основател. Основател е на цялото нещо. Така че за всички, които се интересуват повече за Марто, 6 часа днес в нашия канал. Преглътна ли? Преглътнах, готов съм. Нагли сме. Готов съм, действаме, че няма време. Така. Покажи твоето на камерата. Но то пак така не изглежда. Не, между другото, това има качели някаква влага в него. Какво смете ли? Дай. И не звучи много правилно. О, това много солено. Това па вече е тим солено. Това се пина малко, да. Ей, това като хап, да, това. Това не е за хора с високо. Аз сега трябва ли да го изям? Знаеш какво ще направим? Този закъсва ти. Ще направим така са. Да, да, закари го. Трябва да го изместим малко, да. Но не е по-гадно от това. Да. Може ли е пет? Пето. Пет. Ами защото това супер безвкусното беше... На 6. Това отпада, направо бих изхвърлил филията, но после не ми се чисти. Така. Еми, ай сега се надяваме това да е наше... А, сега последното. Да, вече тук... Бата Жоро, видя ли как изместихме тези места, добре? Гледай там внимателно. Давай се. Добре, готов съм. Още не работи между другото като млади за класациите, не работи схемата за... Тя схемата за класиране добре работи, ама режисьора не работи добре. Не е сигнал да следи какво прави. За без пари толкова. Арабе, цялото магочи ми е лепе. Звучи като страхотна атмосфера за работа. Ценят ти труда, няма проблем. Той сега така говори. Има ли някаква комисия между другото за честни плащания? Ей, аз не ви изчаках, извинявам се. Нищо харесвайте. Вкусно ли? Окей, е това. Може би... Кво? Трето място. Трето? Значи по мен пичове, дайте да изместим. Можем да изместим първото и второто, да. Така, местиме това и това. Не, ще посредата, защото не е нито много солено. Не се объркаш. Мести там бурканчета. Дай го това така да го сложа последното. Така. Последното стана трето място. Добре да ги размести. Ето, това е, това е начин, по който ви подредихме ние. Вече. Не забравяйте да ни напишете между другото тук в коментарите ние докато си хапваме какво песто хапвате вие вкъщи, какво предпочитате си взимате от магазина. И сега ще сравним вече и за кое. Дай последното място, Жоан. Шестото, това дето отпадна. Купривате. Какво е това? Така. Това е. Камбезе, Дженовезе е песто. Тук отгледа по-близо. Георги, вижда ли си добре на камерата, Жоан? Ти тук ли си? Ето. Да. Така. Кампезе, песто, дженовезе. Ай това да го виждам. Така. И ти не искаш да го гледаш. Въобще не искаш да ти минава. Песто, дженовезе, да. Това си е нещо, което не е така ли за солено. Цената е важна. 5.49. 5.49. Голяма джоба пак в този епизод. Всъщност е 4.69. 4.69. Е, това променя доста. Значи бих си го купил. 4.69, да. Бих си го купил. Само да кажа, само да кажа на касовата бележка, не пише как се казва пестото, а пише само песто 190 грама. 190 грама? Да. Така, това е пето място, драги дами. Бертоли, песто ала дженовезе, песто. Бертоли. Тук между тия марки нищо не ми говорят. Е, това е Бертолито. Това е нашето пето място. Песто Бертоли с цена от 5.59 за 175 грама, но нещо по-добро. Както казваме. Ти колко често ядеш такова нещо? Когато жената сложи хапвам. Не, не, не е да не го обичаш, го харесваш. Не, не, окей, окей. Аз, да. Дай, Жора, дай ви на четвърто място. Това казахме, че е цената на това Бертоли? Каза 5.59. Филипо Берио, италиан ресипи. Четвъртака амера. Песто, четвъртака амера. По-навътре, че не се вижда. Няма да отиде по-ра. Не така, не се вижда, спри се. Не, шашки хората. Това е за хора с тако.
Сулекова. Italian Basil. Така, отново 190 грама, те варират в една частота с всичките, така че... 190 грама, явно да, бурканчето, обаче да. Цената варира доста. Намерих един двойно и тройно по-голям имаше. Буркан ли? Да. Ема да, ти това колко, в смисъл, това не е май за... Често, да, да, да. Не може да вземеш един килограм, примерно. Колко това е, Георги? Да си ведеш къщи. Дай, Жора, да имаме. Точно така. Качпара. За ней място номер 4. 5.49. 5.49, те са почти еднакви. Почти добре, дай следващото. Номер 3. Трето място, това беше не лошо вече, нали? Да, всъщност, това беше шеф и се. Това какво е? Това да не е някаква специфична марка на нещо. Ей, само ти кажа, че за първ път виждам като ето са от тия бурканчета, които класирахме. Да, има да малко мазнина. Да, има ядно олиус. Нещо не, да има зехтин вътре в него. То трябва да има повече зехтинче. Да, да плува. По-течничко. Значи те всичките са по-сухи буквално. Шеф и това е много важно, особено за хора, които искат да ги слагат в салата, защото песто, което се прави дори ръчно, си го правиш, обикновено е малко по-течно. То се изсипва. Не страсто и като паста. Трябва да е малко по-течно. Тук и се помогаш да преседя малко преди. Но наистина погледнете. Това е много доста добре. Добре. Доста добре. Ето гледа как се отлепи. Сега тук става много интересно. Адресната бележка. Така? Има два пъти тесто Дженовезе. Едната цена е 5.49, така? Другата е 6.49. Но и двете са тесто Дженовезе. Виж какво? Няма значение. Един лев... Аз мисля, че... Аз по-скоро тук, брат, тук сме прецизни. Цяла България с плами, един лев прави разлика. И аз дипломата, няма значение. Ма така е. Са, ако ти харесва, гледай какво е готино, течничко, приятно. Сега предпочитам да взема това. Да, вие ме интересува, защото ти сега като гледам тук между другото, защото пак казвам, аз рядко купувам такова нещо. Явно цената варира между 4 и 6 лева, горе-долу за 190 грама от тая. 4,50-60 до 5,50-60 с някакви изключения сега ще забележим. Да, точно това ми е интересно. Няма значение. Дай следващото второ място. Дай. Тук, между другото, още не сме стигнали до това The Winner, така ли? Я върни. Песто барила. Това е течно, подето на мен ми хареса, между другото. Да. Колко е? Значи това или това е 5,50 или 6,50. Ти чак беше изненадан между другото от това нещо. Дай напред малко, че. Няма да дам никакъв. Добре, дай да ви отнеса. Така, добре. И сега 190 грама отново, песто Дженовезе, фреско базилико, така, бази. Дай сега на първо място, аз не очаквах, че това ще случи, драги дами и господа, обаче сега ще видите песто номер едно в класацията, което колко ние класирахме. Горе долу пак толкова, така да, между 4-5. Това песто, искам да му кажеш цената, Георги. Децеко. Песто... Всъщност искам да предположат, Боби и Марти, искам да предположат. Да предположат, каза двойно. Е, аз не бях чул. Добре, дай, тогава. Колко е цената? Е, сега трябва да Е. Близо 13 лева. Между 12 и 13 лева. Нещо е. Само 9.49. 9.50 за това песто, което ние автоматично класирахме на първо място. Песто Децеко, брат. Това къде е произведено? На Бат Цеко песто. Сега, това на мене беше нещо доста неочаквано, че ще се случи. 100% пише, че си е вържен екстракт, Оливия. Да. Не, просто мислих, че това ще паде някъде в средата или нещо такова. Това обаче, да често срещам, песто Дженовезе, Децецо, Дон Цецо, Донце. Както и да е, това, което мога ви кажем, цена качество май се струва най-много винаги, както обикновено, второто място. До тук май това установяваме с тия наши класации. Победителя, да, в случая ти пак за 5 лева, доста хубаво. Доста хубаво беше, да. За, по-скоро, ако искате да си угодите и да си направите кефа и рядко ядете песто, си взимате от на Дон Цецо пестото, което ми звучи хиджи добре. Аз ви препоръчвам трето място за цена качество. Не е това. Що? Ами, защото най-ми харесва вътре погледни. Еми. Най-много ми харесва, виж. Мисля, това трябва, така трябва да изглежда. Точно не така трябва да изглежда. Може да покажеш на камера. Да, е, ние в отдеве го въртяхме тук и го показахме. Ето, виж, и това така изглежда. Погледни. Да. Е, те по... Кое е това? Първото място? Първото място, да. Добре, гай сега. С тия толкова сме ви занимавали с тези неща. Така, това както обикновено звъни. Кой звъни? Това няма кой. Така, както казахме, след няколко часа, точно в 6 часа на нашия канал ще може да намерите и едно доста по-дълго видео под формата горе-долу на подкаст, където ще може да се гмурнем надълбоко в инстаграма на Марто и там да ни разкаже малко повече от историята, която стои зад едни от най-интересните снимки в неговия инстаграм, както и за историята на цялата школа и на целия отбор, как се движите, къде ходим, добре. Как го конкретизира? Не хип-хоп, а? Не, хоп-троп, не, бъдеш. По принцип. Три ден се бои по-правилният термин, обаче в България хип-хоп си му казват. Ама да казвам и нещо друго ти. Не е силок, не е... Три ден не е нещо друго ми казва. Не, той друго ми казва. Знаете ли какво? Айде сега ще разберете в следващото видео. Към 6 часа. Айде. Айде, нови срещи.